Не чакайте да се случи най-лошото. Застраховайте се в Булстрат. Вече и в Добрич на входа на хотел Добруджа. Ноември е. Вие гледате новинарската емисия на Добруджа днес. Син на кмет на Добрич от тоталитарно време стана шеф на многопрофилната болница за активно лечение в града. Хирургът Красимир Желев Николов вече ще ръководи Добричкото здравно заведение. Доктор Николов е член на БСП Добрич и син на един от кметовете на града Желю Николов от тоталитарно време. Припомняме, предложението за смяна на ръководството дойде от мажоритарния собственик Министерство на здравеопазването. На местата на изпълнителния директор доктор Мариан Ананиев и заместник-председателя доктор Димитър Мартинов в борда влязат доктор Найден Найденов и доктор Красимир Николов. На свое заседание Общинския съвет в Добрич упълномощи своя представител в общото събрание на болницата да гласува против промяната в съвета на директорите на здравното заведение. Постоянната комисия по здравеопазване и кмета на града Детелина Николова изразиха становище, че досегашното ръководство се е справило много добре. Но както се очакваше, гласът на Божанка Вуцова не е бил достатъчен, тъй като общината е собственик само на 16,8% от здравното заведение. Председателят на борда на директорите в лицето на Боряна Зидарова е гласувала твърдо за смяната. Доктор Мариан Ананиев ръководеше здравното заведение почти 5 години. Припомняме, че само през тази година инвестиционният план на многопрофилната болница надхвърли 700 000 лева. Със средствата бяха осигурени европейски условия на родилките и техните бебета в отделенията по съдебна медицина, патоанатомия и образна диагностика. През 2012 година бяха реновирани трето вътрешно отделение, сектора по инвазивна кардиология към първо вътрешно. За цялата 2011 година пък бяха инвестирани в закупуването на нова апаратура и оборудване 453 000 лева. Предстои да видим какви управленски качества ще покаже и новия назначен директор. В градски парк Свети Георги се извършва прочистване на сухите и опасни дървета, основно тополи, съобщават от общината. В кметството са постъпили множество запитвания от граждани относно дейността в парка, където се реализира мащабно благоустрояване по европроект на стойност 5 милиона лева. Прави се санитарно почистване около езерото на саморасло растителност и резидба за подмладяване на храсти, подмяна на тревните площи и изграждане на поливна система, съобщават още от общината. По проекта ще бъдат презатревени около 90 декара, ще бъдат засадени над 200 широколистни и 130 иголистни дървета, около 2300 декоративни храста и многогодишни растения. Засаждането на растителността ще продължи след края на дейностите по проекта през юни до година, като през есента на следващата за нея ще се грижат от Общинско предприятие Устойчиви дейности и проекти. В момента двете части на езерото се почистват за последващ основен ремонт и реконструкция. Ще бъде възстановено островчето в първото езеро, както и моста към него. Правят се нови мостове на дерето на река Добричка и на езерото. Паркът ще бъде обновен с много места за сядане, изгледни площадки, водна каскада при серпентините, сцена за концерти и други изяви. Ледена пързялка и естествен кът припомнят от общината и призовават за търпение и толерантност към строителите. Дама е победител в поредната игра на Форд и автосервис Иван Иванов. Всички дали правилен отговор на въпроса кой двигател на Форд печели приза за двигател на годината за 2012 и 2013 година в сайта на сервис Иван Иванов, имаха шанса да спечелят, но все пак томбола с имената им определи Антония Динчева да получи туба висококачествено масло марка Shell. Честито на печелившата, а вие не забравяйте, че фирма Иван Иванов предлага промоционална подмяна на свещи, антифриз, ремъци и чистачки само до края на този месец. Подгответе колата си за зимата, а за автомобилите марка Шкода отстъпката е 20%. Кризата не е причина да се лишавате. Дера кредит е на среща. Бързи кредити, ипотечни кредити, лизинг, одобрение до 1 час.
Следват полицейските вести. Рокер е в болница в Добрич с множество фрактури по тялото, след като паднал от мотоциклет Honda. Около 16 часа и 40 минути вчера в полицията в Добрич е получено съобщение за катастрофа, станала по пътя Варна-Добрич преди село Стожер. 35-годишният водач не се съобразил с пътните условия, изгубил контрол над мотоциклета и паднал на дясната страна. В резултат на происшествието е получил фрактури на гръден кош ключица, но е без опасност за живота. Задържаха двама добричли и рязали гуми на автомобили по улица Железничарска в града. Вчера около 23 часа и 25 минути сигналът е подаден на телефон 112. Веднага са предприети мерки за издирване на престъпниците. Заловени са двама добричли на 31 и 29 години. Те са задържани за 24 часа. По случая се работи в условията на бързо производство. Двама пияни младежи, седнали зад волана, заловиха полицаи. Единият на 20 години от село Загорци, управлявал Ситроен Саксо по булевард 25 септември в Добрич. Драгерът отчел 1,27 промила в издишвания от водача въздух. Вторият пиян шофьор е заловен тази сутрин около 3 часа и 30 минути по улица Черноморска в Каварна. 22 годишен младеж е седнал зад волана на автомобил с 1,26 промила. Къща и мерцедес горяха в Добрич. Вчера около 13 часа 51 минути е получен сигнал за пожар в къща в града. Унищожена е 40 квадратни метра покривна конструкция. Тази сутрин в 3 часа и 21 минути е получен сигнал за пожар в лек автомобил Мерцедес 190 в Добрич. В резултат на пожара са обгорели автомобилна гума, казанче